пътувайте по Дунава. Корабите на параходство Българско речно плаване ви предлагат всички условия за удобно и приятно пътуване. Туристи и учащи се. За вас параходството е предвидело от 25 до 75 на 100 намаление. Пътници. Разписанието на речните кораби ви осигурява връзка с всички влакове и автобуси за вътрешността на страната. В пристанищата Видин и Русе не е нужно да търсите хотел. Може да пренощувате и на кораба. Любители на големите скорости. Бързоходните кораби тип ракета пътуват ежедневно между пристанищата Русе, Видин и Силистра. Пътуването по Дунава с корабите на българско речно плаване е истинско удоволствие.